Как е да си на 33? Как е да си на 33? Прекрасно. Наричат го Христовата възраст. Ти чуваш ли ги? Гласовете ти ли? Мисля, че вече свързвам с тях на друго ниво. Наистина ли? Значи избирам теб. А ти избираш ли ме? А ти избираш ли ме? Аз имам ли право на избор? Аз мисля, че ако съм дошъл, вече съм те избрал. И аз я го целуни тогава. Искаш ти да знаеш нещо за мен? Абсолютно. Коя е Габи след Ергена? Сега честно ще ти кажа, избягвам да ми свързват с Ергена. След Ергена изтриха ми социалните мрежи и всичко и аз след това доста време нямах и ми беше супер спокойно. И дори когато някой ме види някъде на улицата, по принцип прави така. Аз много религиозно го гледах всяка сряда с приятели, се събираме и го гледаме. Да хапнем нещо да се види. Много сладко. Да, между другото забавно е. Бях ли ти забавна? До момента, в който започнахте да се храните прекалено много. Нямаш как да се измъкнеш от тази ситуация, да. Искам да ме оцениш от 1 до 10. Добре, можеш ли да ме оцениш от 1 на 10? Кое? На външен вид. 8,5. He's the one. Що не съм 10, какво ми липсва?